Какво се случва с долния крайник, когато жената е бременна и как да се предпазим от неприятни усещания в тази област. Здравейте, аз съм доктор Йовко Гюров, ортопед съм и днес ще разкажа моята гледна точка по тази тема. Бременността си е супер, въпросът е, че тя е свързана с определени промени в цялото тяло на жената и в частта на долния крайник настъпват някои промени, които са в следния ред, могат да бъдат изброени. Като цяло, кръвоносната система е натоварена с по-голямо количество кръв по време на бременност. Тя се задържа повече в долните крайници, защото имаме и нарастващ плод, който затруднява оттичането на кръвта от долния крайник. Също така, качването на килограми допринася за същото нещо, а именно задържане на кръвта в долния крайник. И освен това, женските полови хормони, които са в изобилие в този период, водят до размекчаване на съединителната тъкан и съответно свода на ходилото има тенденция да спада. Затова изключително важно нещо е да имаме една добре подредена структура на ежедневието, в което има движение, в което има самомасаж, в което има релаксиране на мускулатурата, комбинирана с доста удобни, широки, свободни обувки, с индивидуални стелки, които могат да се сложат в областта на ходилото. Възможно да се сложи и компресивен чорап, защото някои дами са склонни по генетични причини, плюс тези, които споменах преди това, към образуване на разширени вени. Затова компресивен чорап с ниска степен на компресия е вид профилактика и към отоците в областта на ходилата, и към появата или влошаването на разширени вени. Дали ще бъде чорапът под или над коляното се определя от конкретния случай.